можеш ли да обясниш понятието en passant за 10 секунди? В шахмата терминът en passant от френски се превежда като взимане на проход или често казваме просто en passant. Това е специален ход. Пешка може да вземе друга пешка, която е минала покрай нея, само ако е преместила 2 полета напред. Нека да видим и тези ситуации. И така, ако са белите на ход, ето ги следните ситуации на en passant. B4, черните вземат C по B3 и пешката на B изчезва. Не е директно вземане, а на международното поле, на което е преместена. Ако белите продължат и бутнат F4, отново 2 полета напред, пешка E, както и пешка G, може да вземе пешката като стъпи на полето F3, без нищо да взема. Това е чудото в шахмата. Ако H4, G по H и съответно ако черните са на ход, при H5 белите вземат по диагонал, тази пешка изчезва. При E5 белите вземат по този начин, D по E6 и при B5 ето по този начин. Последвайте ме и за още забавни примери.